Добро утро на всички! Стига си викал! Добро утро на всички! Добре дошли на петец с Зарко. Днес ще тестваме скъпи срещу ефтини продукти. Гледах много видеа на Cosmopolitan и едни от любимите ми ютубъри, Девид Добрик, Ема Чемберлин, всичките бяха поканени от тях да участват там. И реших, понеже едва ли ще бъда поканен скоро в Cosmopolitan, да го направим с Йоан. Да. Йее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 ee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 e
Нека започваме просто. Предизвикателство днес ще бъде Йоана да ми дава продукти. Които не си виждал. Да, не съм ги виждал. Нарочно ни бях казал, ето ти е моята карта, което искаш. Искам да е ефтино, също скъпо. За да тествам моя прецизен ефтин вкус. Да. Значи, слушай, първо ще затвориш очите. Затвори очите? Лау. Добре, затваряш очите, аз ги нося. И? И си трябва да познаш кое е по-скъпото. Окей. Като имаш право да го пробваш само един път. По всяко едно? Да. Окей. Добре, зачай да затварям се очите. Къде си? Здравейте. Добре. Кога да ми фана? Ами, ти с затворени очи ли ще познаеш кое е по-скъпото? Чай, първо ще го тестваме така. Да, да. Чипс? Не знам, пробвай. Просто набързо да кажа... Не обичаш чипс. Да. Еднакви. Човек, те изглеждат еднакви. Не са еднакви. На вкус са еднакви. Ти ще глъжна сам. Аз трябва само един път. Ти го пукам вече целия, не обичам той. Ако трябва, по миризма, никаква разлика. По вкус, никаква разлика. По външен вид, обаче, едните имат някакви черни парченца, ма и другите имат, ма не толкова много. Така че, бих казал, че тези вдясно са по-скъпи. Грешка. Чуй, звук ма хайпна така, бе. От първата грешка. Ой, ес, круасани. Аз имам цяло видео за круасани. Първото, което е, това е, мисля, че чипикал. Второто, което е, това е по-евтиното. Само по външен вид. Да. Ще някой го коментираме. Върхков специалист. Класа. Това е чипикал 100%. Това е? Кажи, кое е по-скъпото според теб? Прав си. Кажи ми марката. Чипикал. Yes! Човек, някой го коментираме, разбираш ли? Няма какво да коментираме. Аз съм очарована какъв специалист си. Буквално. Човек само по мириса. Не, курасаните... Не, че трябва по външния вид. Да. Но курасаните са ми едно от мините неща. Затова ви знам. Течно ли? Не. Това е... Това е като нисковик. Виж. О, вече знам кои са нисковик даже. Пак? Ага. О, 100%. Какво? Това е нисковик на Nestle. Тези дясно. Тези са по-ефтини. Последно. Грешка! Браво! Браво, браво! Какво? Да? Да? Това е нисковик. Пак лева. Има някои ефтини, които са толкова гладки, нали? Именно защото
и използват евтиното кисело мляко, се личи продукта, че не е истинско кисело мляко. А това изглежда 100 пъти по-гъсто и не е толкова пръвно, като го галя е така. И остават повече отпечатъци. Но по външен вид е много трудно. Но е, моля още съм. Айде, давай, да се видя, че си клада. Казваш ми, не съм клада. Добре, последно, дясното е по-ефтино. Не? Това ще си срещу. Дясното е по-ефтино, лявото е по-скъпо. Да, защото лявото мисля, че е по-гъст процент. Yes! О, мириш на бира? Да. Окей, това мириш много. Това не мириш толкова много. Да! Защото, не, един вид, колкото по-наситена е миризмата, толкова по-скъп е продукт. Наистина ни харесвам, човек. Не, никой в коментара нямам за това между другото. О, тая е горчива. Според мен, защото лявата има повече балончи, отколкото дясната. И лявата е по-оранжево-жълта. Май съм дълтен. Да. От дясната, защото там изглежда, че е по-разводнена и е по-горчива. И лявата е има повече пяна. Затова мисля, че лявата е по-скъпа от дясната. Последното ти решение е, тази е по-скъпа. Не! По-ефтина. Тази е по-ефтина от тази. Да. Тоест, лявата е по-скъпата. Да. Грешно! Мириш на нещо сладко. Оу, вау, файер! Човек, те са еднакви. Понеже се вижда доста голяма част от това, нали, самия слой на вафличката, т.е. не е толкова детайлна, значи може би е правена с много други и не е направена, нали... Абе, не... тук, чакай малко, имам логика тук, чакай малко да ти я кажа. Вече са много вкусни. Вау, това означава, че са ефтини. Едната е възможно най-ефтина, другата е възможно най-скъпа. Ох. Много е трудно сега. Слушайте, господин Раев. Вие, изядохте! Е, нали трябваше да я тествам? Ох, това е много трудно. Може ли да оттам ти част? Да. Лявата беше по-ефтината. Гришка! О, това е последното? Да. Това пък какво е? Солети с сусам. Еднакви са. Има някакъв вкус на риба. На риба? Тука, да. Може ли си взема на? Да. Една рибка. О, тя са ступа, не е така вкусна риба. Но тя са по-вкусни. Десните са по-вкусни. Десните са по-хубавите, по-скъпите. Аз мисля за тези. Пак ли, човек? Прав си. Yes! Yes! Те са ужасно гадни. Нали? Да. Има някакъв много стабилен вкус на риба. И тук има вкус на риба, но е по-вкус на рибата. Не, може би ги бъркаш, понеже има и такива малки рибки, соленки. Да! Е, любно тях, че прилича. Не, напомнят ме на тях. Да.
Ами хора, това беше видеото. Надявам се да ви е харесало. Мисля, че осъзнахме, че моя така тестерски вкус не и... Е, чаквах да не стура. Ми смисля, много малко позна. Не, виж, за круасаните няма колко коментар, да, и за кислото мляко. Но... Моя грешка! Остана още едно. Най-важното. Окей. Уау! Щях да го забравя. Нали си спец, да. Обичаш точно конкретно дадени да. Води да. И не пиеш други. Не мога пия, и да. Трябва да са студени. Топла вода не помага. Повръщам от нея. Има разлика между другото в мира с на водата. Шмак. Тази е дели. А тази, която пиеш всеки ден. Тая, която пиеш всеки ден? Да. Пак не ми харесват и двете, защото са с тайна температура. Ами хора, това беше видеото. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото. Ако желаете, абонирайте се. Това беше много яко. Ако ви е харесало видеото, може да направя втора част. Да, може да направя втора част, защото има толкова още много продукти. Които да. Които не ти пробвам. Ай, то не е нужно само след храна. Добре, ако ви е харесало видеото, колко харесвания да стигнем, за да направим втора част? 5000 за щастие. 5 за щастие? Да. Окей, хора, работите. 5000 харесвания ще направим втора част. Ако желаете, абонирайте се. Ако желаете, последвайте Йоана. Долу ще са линковете в описанието. И да, ако искате, може да се вземете от моя мърч. Много неща са намалени в момента, така че да. Peace. Пак се обидаме, дай я с начало. Не, с начало, че. Това е.